Здравейте, ютубъри! Днес ще снимам в интернет. Ще ви покажа няколко интересни сайта, които може да играете различни игри. Имаме FanSkype вече. Както знаете, ние снимаме двама човека. Последните две видеота са снимани от втория човек. И нека да започваме. Първият сайт, сигурно повечето хора го знаят, е Free. Тук може да намерите всякакви игри. Наистина всякакви. Дай изчакваме тук да се зареди. И ето. Разни игри. Втория сайт. Даже няма толкова да го споменавам. Cartoon Network за малките. Този. Той руския. Препоръчвам. Руския е малко по-интересен майче. И още един сайт, който е много интересен. Ето този. Roblox. Много яко сайтче, в което можете сами да си правите своя герой, да го правите какъвто си искате. Тук са вашите приятели. Надолу се показват вашите игри. Ето тук, които сте играли. И на Games ви показва различни игри, популярни и разни такива. Ето има най-различни, които и може да играете с вашия, обаче трябва да изтеглите приложението на Roblox. Може да направите, ако искате, и своя земя, обаче много лаги, ако искате вие да се джойнвате собствената си игра, ужасно много лаги. Не го препоръчвам много. За тези, които имат силен компютър, не е лошо. Може да се направят, ако искат да играят със свои приятели. Обаче аз днес мисля да играя на... И аз не знам защо. Не съм сигурен, но... Хайде в Риф. Днес много ще ми лаги. Не съм се настроил в момента добре програмката. И влизаме в Риф. Отцъкаме някои игрички. Така, сега ще играя Electroman. Сигурно много хора я знаят. Тези, които са чували за този сайт. Тази игричка е доста яка. Бахтете се тук с разни начини. Чуйте, ако чуете ли. Това е. Цъкате Neo на логвате някаква игра. Тук са инструкции, създатели, разни такива работи. Тук е да излезете. Цъкате Neo, пишете името. Добре, само гейминг. Така, блю. Нали сме мъже. Що за скил? Нормал, да. Ето, виждате какво бахтем. Ефектите са много яки в играта. Саунд ефектовете. Гледайте сега. Аджио! Мучачо! Живота ви е ето тук. Ето това ви е с батериите, които са супер силата ви. Ето. Бум, бам, бам. Има и ето това. Бум, пау! Яко, нали? Таеш! И направо с тия супер атакички им разкатавате физиономите, а пък като ходите и цъкнете надолу, правите е така. Чул съм, че му се казва циганско колело. Аре, много целя.
луска. И тук има различни нива. Сега няма да минавам сега с всичките нива тук. Ще разгледам няколко. Така, следваща... В момент само да намеря... Къде отиде? Това не е. Как се казва? Pipe Riders. Да, ето е. Гледайте сега. Тук са... играе само с две копчета. 2D. 3D. Survival бих избрала. Та е много хард такова. Хард, нормал, екстрем. Ще го включи. Нормал. Блю. Нали сме мъже. И на тази саунд ефектите са много яки. Цъкате напред копчето, за да ускорява колата. В момента караме с 300 км в час и гледате да не се удрите в тия работите. Но има и някои купченца зелени май бяха, де трябва да ги цапкате. Те май ви дават минус точки или плюс време. Не знам точно. И тук трябва да минавате лева, колкото мога по-бързо. Ей, това е трудничко малко. И много голяма работа. Ей. Просто защото ми лаги. Не съм се настроил още играта. Ей, за тия купчета да говоря. Майче бяха минус секунди. По-бързо. Това и за малко. Видях ли за малко? Иха! Така ще видите в хората, които съм се абонирал за тях. Абонирайте се за тях. Съкъдам ще го рекламирам. Много як човек. Може да строи хубаво. Той е тия хора, които знам, че могат да строят като истински. Те са оригинални. Опа! Един момент. Ще спра за малко, защото ми звънят. Така, много съжалявам за прекъсването, но майка ми звъня. Много кофи. Има още две яки игри, но няма да стигне времето. Така че ето е едната, якичка е. Ето това със синето и човечето. И ще ви покажа малко по-яка с бахтене. King of Fighters. Да зарежда по-бързо. Тук се бахтете. Дай по-бързо. Виж. Едно ви сцепило. Enter. Тук избирате герои с копчетата, които играете в Майнкрафт. Аз бих избрал тоя. Сега цъкате G. Нормално. Да. Пак G. Не G, ами J. Или какво му се вика там. Ей, тук е това. Пак го цъкате.